турско кафе на пясък. Здравейте, приятели! Аз съм Емко и добре дошли в моя YouTube канал. Намирам се в сърцето на България, а именно в Трявна. Този град не съм го посещавал от няколко години и с голямо нетърпение очаквах срещата ми отново. Ще посетим едни от най-интересните забележителности в града. Но преди това, абонирайте се за канала ми с камбанката, за да не пропуснете нито едно видео, както да ме последвате в социалните мрежи Facebook, Instagram и TikTok. Трявна е малък, но изключително чаровен град, разположен в централната част на България, полите на Стара планина. Със своята уютна атмосфера и автентичен възрожденски облик, той привлича както туристи, така и хора, които търсят спокойствие далеч от големия град. Трявна има над 600 годишна история и е място, което съчетава традиция и природа в едно хармонично цяло. Трявна е известна със своите дългогодишни традиции в резбарството, иконописта и занаятчийството. Тук са се съхранили ценности и умения, които се предават от поколение на поколение, и това придава на града уникален облик. Нашата обиколка в Трявна ще започне от школото. Това е едно от първите български училища. Музеят Старото школо в Трявна, известен и като Славейковото школо, е един от най-важните исторически и културни обекти в града. Той е разположен в сградата на най-старото училище в Трявна, което е основано през 1840 година. Името на музея произхожда от Иван Славейков, големия български поет, писател и общественик, който е бил учител в това школо и е оказал значително влияние върху развитието на образованието и културата в региона. Сградата на Старото школо е построена в типичния за епохата възрожденски стил с каменни основи и дървени елементи. Интериорът е автентичен и пресъздава атмосферата на училището от времето на Възраждането. В музея могат да бъдат видени различни експонати, свързани с историята на българското образование, методите на преподаване и живота на учителите през 19 век. Сред най-интересните експонати са старинни книги, ученически пособия, документи и лични вещи на известни български учители, включително и на самия Иван Славейков. Музеят предлага и изложби, които показват развитието на образованието в България и важност на училището като място за възпитание на новото българско общество. Следващата ни спирка е църквата Свети Архангел Михаил, която се намира в сърцето на Стария град. Църквата Свети Архангел Михаил в Трявна е един от основните религиозни исторически обекти в града. Разположена е в централната част на Трявна и е построена през 1834 година. Тя е едно от важните паметници на културата и представлява пример за възрожденска архитектура и иконография. Църквата е част от културното наследство на региона и е място за поклонение и духовно събиране на местните жители. Архитектурно църквата е изградена в традиционен български възрожденски стил с каменни основи и дървени елементи, като външният вид е скромен, но със сериозна художествена стойност. Ето, в края на Стария град се намира и любовната чешма. Местните казват, че веднъж отпиеш ли от тук, ще се влюбиш в този град и ще се върнеш отново. В момента не функционира, но е разбираемо. Вече е началото на зимата. Аз съм имал честта да отпия от тук преди 3 години и ето ме, отново съм тук и със сигурност ще се върна и за 3 и 4 път. Часовниковата кула в Трявна е един от емблематичните символи на града и важна част от неговата възрожденска атмосфера. Построена през 1814 година, тя е едновременно архитектурен шедьовър и свидетелство за богатата културна история на района.
Кулата е издигната в центъра на града, на стария площад, където се събират кълдъръмените улички на старата Трявна. Троян, Трявна, Дряново – това са българските градове, където дърворезбата е много на почет и до ден днешен. Зад мен се намира Даскаловата къща, където всичките тавани са дърворезбовани и може да се насъдим на едни от най-добрите дърворезби в България. Музей Даскаловата къща в Трявна е разположен в един от най-старите възрожденски домове в града. Къщата носи името на семейство Даскалови, което е било известно с участието си в образованието и културния живот на Трявна през 19 век. Къщата е построена през 18 век и е типична за възрожденската архитектура. Вътрешността на музея представлява автентичния интериор от епохата с старинни мебели, изработени от местни майстори, както и различни експонати, свързани с историята на Трявна, местните занаяти и образованието във Възраждането. Сред основните акценти в музея са предмети, свързани с Даскаловото семейство, които показват живота и приноса на тази значима фамилия в развитието на образованието в Трявна и региона. Музея е важен културен обект и предлага на посетителите интересен поглед към възрожденската история на града и традициите на времето. Когато посещавам винаги някой планинско градче, обичам да изпробвам различни неща и естествено този път не пропуснах. Тук имам балканска дива чубрица. Предполагам, че вкусът ще бъде по-силен от градинската. Също така червен пипер. Впрочем, в Финландия червения пипер няма нищо общо с българския, не е така сладък и хубав. Също така купих си за имунната система пчелен прашец. Казаха ми в рамките на месец и половина да консумирам по 2 пъти на ден, сутрин и вечер след хранене. И другото нещо, на което най-много се зарадвах от детството, не съм ял сладко от зелени орехчета. Това нещо според мен ще бъде доста интересно на моите приятели в Финландия. Ще го дам да го опитат. Даже още на коледната трапеза мога да го сложа. Аз пък съм по-голям почитател на сладките неща и няма как да пропусна да посетя шекерджийницата, където за голямо мое щастие, понеже постя, повечето традиционни сладки са направени от ядки, плодове и захар. Та аз влязох само за халва, но взех си тук, това е шербет халва, много е вкусна. Тук имаме кафява халва, ето и как изглежда и тя. Взех също, това се казва фантазия, направено е от ядки, сушени плодове и захар. Фастаковка, отново фастъци и захар, постно и за нашите приятели вегани също е подходящо. И това са едни мини съсамени блокчета. Следващата ни спирка е къща-музей Ангел Кънчев, родното място на нашия национален герой. Музеят е посветен на живота и делото на Ангел Кънчев, български революционер и един от лидерите на Възраждането, свързани с революционната борба за освобождението на България. Къщата е построена през 18 век и е типична за възрожденската архитектура в Трявна с каменни основи и дървени елементи. Разположен е в родната къща на Ангел Кънчев и представлява експонати, свързани с живота му, както и с историческите събития от периода на Възраждането. В него се намират документи, лични вещи, фотографии и архиви,
които разказват за революционната му дейност и неговото участие в борбата за национално освобождение. Музеят Ангел Кънчевата къща е важен културен обект за Трявна, който разкрива част от историята на българската борба за свобода и просвета. Намираме се пред катедралният храм Свети Георги, която ще бъде последната ни спирка. Тя е разположена точно в края на Стария град, близо до ЖП гарата. Църквата Света Георги в Трявна е един от важните религиозни обекти в града и значима част от неговото културно наследство. Тя е построена през 19 век, като завършена е през 1834 година по време на Българското възраждане. Разположена е в централната част на Трявна, близо до главната улица и е издигната в традиционен възрожденски архитектурен стил. Църквата Света Георги е известна със своите забележителни стенописи и иконостас. Вътрешността на храма е украсен с изключителни стенописи, които са дело на български художници от епохата. Иконостасът също е много красив и изработен с голямо майсторство, което е типично за този период на българското изкуство. Днес църквата Света Георги е действащ храм и продължава да бъде място за поклонение и духовни търсения на местните жители и посетителите на Трявна. Макар и днешния ден да беше първият най-студен за годината, аз си прекарах много хубаво. Надявам се това видео да ви е харесало, приятели, и ако е така, абонирайте се за канала ми Скамбанката, за да не пропуснете нито едно видео, както и да ме последвате в социалните мрежи Facebook, Instagram и TikTok. Обичам ви и ще се видим с вас следващата седмица.